Здравейте! Аз съм Онур, чужденец, който от 15 години живее в България. Обичам България и за да я опозная по-добре, реших да извървя най-дългия туристически маршрут към Емине, пресичащ страната от единия й край до другия. Заснех целия преход, за да може и вие да станете част от приключението ми. Приятно гледане! Чакам таксито, който ще ме закара до проход Вратник и оттам продължавам до хотел. Но първо ще мина куриерска фирма да изпращам тези неща, защото за следващите дни вече уредих настаняването, връщам палатката, връщам мата, вътре е дрона. И дрона връщам, за да не ми тежи, защото разбрах, че следващите дни е само гора, няма какво да снимам. И разни неща тук, които малко повече съм вземал. Иначе дрона ще ме връщат обратно в Емине, като дойдат да ме посрещат, за да снимам последните кадри. И така почва новият ден. Вече почти 10 часа, малко закъснях, но като цяло се заредих поне. И последната фаза на към Емине мисля, че ще започна с енергии. Между другото, като свалих тези неща, вече раницата ми е доста по-лека. Преди малко слязох от таксито. От Силивен ме закараха до проход Вратник. За сега времето е добре, но към вечерта дават дъжд. Надявам се преди дъжда да съм пристигнал до хотел. И така започна на вървенето отново. Цяло нямам много какво да снимам, просто гора и просто вървя. Иначе където ме остави таксито проход Вратник е бил около 3 км и половина към 4 км разстояние от заслона, т.е. все едно вчерашната задача, който имах, още към 4 км от вчера днес направих, защото по програмата на книгата пише чумерна заслон Вратник. Тази изостанала част днес взех просто 4 км и продължавам към хотел. Знам, че малко остава. Днес е понеделник, а събота, дай Боже, ако всичко е наред, събота ще хвърля камъка към морето и ще се изпуша пурата, дето я нося целия път. Боровинки. Отново апнах боровинки. И отново. Почувам се малко. До тук 4 часа вървях. И като гледам още 4 часа имам път. Сега съм нещо в средата.
И сега е 3:30, значи 7:30. Би трябвало да съм в Котел. Дай Боже. Последните километри най-вероятно ще бъдат по-тежки и по-бавно ще вървя, но около 7:30 си мисля. И така, резервирах хотел там от Booking. Дива коруша. Става. Къде си? До някъде е приятен вкус. Преди малко за втори път видях Елен. Много отблизо мина. И преди да се отрича тотално, успях да изкарам телефона да снимам. То даже малко повече седя, се позира и беше много яко. Вече излязох от гората. Около 2 км мисля, че остана до Котел. От известно време има гръмотевици. Времето, вижте как се запълни. Преди малко леко капише. И аз направих малко бягане, за да може по-бързо да пристигна. И така остават 2 км. Мисля, че за 30 минути, 25-30 минути ще пристигна. Между другото, в момента раницата ми е поне 3 кг по-лека. И не знам нещо, не я усетих така. И даже ме заболя и кръста. И както винаги, последните километри са най-тежки, директно ще кажа, шибани. Направо дърветата все едно ще паднат върху мене. Толкова се люлеят. Страшен вятър. То е след вятъра, всички знаем какво идва. След малко страшно ще вали тук. В момента почна да вали. Да, почна. Трябва да се слагам дъждобрана бързо. То не се вижда. Но вали. Много жестоко. Още един дъжд. Още една вечер. И аз отново съм вънка. Казаха, че 8 часа ще вали. Сега е по 7:30. Малко половин час по-друганел. И аз се надявах, че преди да вали ще пристигнава. Не успях. И сега бързо вървя. Надявам се, без да се мокря много, ще пристигна. Най-накрая Котел. Намокрих се. Пристигнах до хотела, къща за гости, Левтерова. Отвънка така изглежда. Много се радвам, че отново пристигнах някъде. Така, чакай да видим къде е хода. Иначе тук има, мисля, че е църква. Влизам. И така се вършва този ден.
часът е 9:20 и това е стаята. И тук съм спал. Ще тръгвам към Въбришки проход. И така започва 17-та задача, 18-ти ден. 10 без 10 тръгнах от аптека, взех Бенгай крем за мускулите, че болят. Взех от магазина вода, защото казаха, че от чешмата не е била добре. И така. Днес на улицата, като вървя, почти няма млади хора. Само стари. Днес, след като излязах от Котел, първия участък беше доста обрясъл. Мисля, че това беше думата. Тоест много храсли имаше. Пътя не се виждаше. Не можеш да минаваш. Навсякъде се драснах. Първата част беше така. После втората част влязох в такива черни пътища. Днешният проблем е вятъра и студа. Понеже в същото време се потиш, но има вятър и като цяло днес е студено. Слава Богу не вали, надявам се и да не вали, докато пристигам до хотела. В момента часът е 1:45. Предполагам, че след 2 часа някъде ще пристигна до Въбришкия проход. Избрах подсичащия път. Имаше един път, който се качва горе, но първо, че е по-дълго, по-трудно и затова избрах подсичащия път, както е книгата единствено препоръчваше подсичащия път и така. В момента съм в хотел Девият Божур. Много хубав, чист. В стаята има предаване, който е вече... Това го приемам като лукс. И супер е. И това е на Върбишки проход. Вместо Бабой или другаде. Тук избрах. Доста добре изглежда всичко. И ще се преоблека. Ще се къпе, ще се преоблека и ще отида да хапна. Косата ми малко порасна. Вече съм доволен. И така вече е време за лягане. Ще се мажа краката и сутринта 6 часа ставам и 7 тръгвам. Осем и 20. Ако не се лъжа, вече 18-та задача, 19-ти ден. Трябва да стигна до Ришки проход. В книгата казва, че днес е труден, защото имало обрясване и пътят често се е загубвал, изгубвал, както и де. И така, ще видим какво ни очаква. Дава 12 часа до това. Не знам, надявам се да сваря, защото закъснях. Исках по-рано да тръгна, но не успях. 8:20 и
вероятно пак ще остана на тъмното. Колко платих в TV-ът Божур? 100 лева. Като цяло хотелът е нов, сайта беше хубава. Собствениците имаха отношение. 100 лева какво включва? Настаняване, вечеря и закуска. Като цяло съм доволен от хотела. Грешка към цената, значи цената е 90 лева. 10 лева ми се струваха бръсначката и пияната. И там бях поръчал и 2 води. Така че 90 лева. Ще взема малко ябълка. Вече от 3 часа вървя. Нищо интересно, просто вървя. Само едно време, около 10-15 минути, викаше Елен, разговаряне на Елен. Търси жена си. И така, иначе нямам някаква река. Опа! Това не е добре. Малко трябва да се изминем. Малка почивка. Ям шоколад. Мисля, че трудната част мина. От тук така по-чисто изгледа. Ето така. Вече повече от 20 минути чакам. Принципно бях се разбрал с мотел Ханкрум, днес да ме вземе от тук, да, и после да ме върне на следващия ден тук. Но за съжаление сега като чух, че съм тук, като се чух с тях, че съм тук да ме вземат вече, казаха, че в момента не могат. И казаха да съм вървял или нещо такова, което е малко несериозно, защото аз на тях разчитах и така си направих плана, че ще ме вземат. И от преди 2 дена сме се разбрали с тях. Но, както и да е, малко пробвах на автостоп дали някой ще ме вземе. Никой не ме взема. И в групата бях виждал още един номер, който е от друго село, от Люляково или нещо такова. Трябва да погледна, после ще пише и тук. И там също хората са идвали тук и са вземали и сутринта се връщали на същото място. На тях се обадих, казаха, че след 15 минути са тук. И така. Така че едно голямо минус на Ханкрум. От
село Люляково, като му се обадих след 15-20 минути, дойде, веднага тръгнал. Стаята е новичка, баня, туалетна, топла вода, всичко необходимо има. Има Wi-Fi, климатик, телевизор, всичко необходимо. И така, отивам сега до магазина да вземам пира, нещо така, малко да се почина. Вчера ме черпиха домашна ракия и после домашно вино. Аз и малко повече съм пил, отколкото мога. Той от колко дни съм на поход и не съм пил такива твърди алкохоли. Както и да е. И малко ме е ударил. И бях пуснал и климатика в стаята, той от топлото, аз съм заспал и от топлото още по-така и сега малко леко ми е размаяно. Слизам долу да хапна нещо, да пия кафе, мисля, че ще се оправя и след това тръгвам. И така почват новият ден. Ще се върна на същото място до вечера. И ето, това е селото Люляково. И около 2000 души са живели. Ето, това е магазин на Назми. Това е градината на хотела. Това е градината и басейна. И вчера, там ме напиха. Иначе хотелската част е тук, е това. Ето, Назми. Ти прегоби за път. Да, сега отиваме до колата и около 20 км ще ме върне на същото място, да, където ме взе и продължавам, а пък до вечера отново ме взема от Дъскотна. Той е по-близо даже до него. И така. Сега слагам нещата. Стигнах до Зимгорския. Ето така изглежда. Заслона. Значи има вода. Часът 12 и сега се почувам. Намерих някаква беседка. Но вчерашната умора от алкохола продължава да ме забави. Като цяло денестеренът не е труден. Върви се, но някак се нямам сила. Но ще изкарам деня. Съм в село Планиница. Това е предното село Дъскотна май беше. И двама дядовци ми черпиха с грозде, доста голямо количество и сладко, вкусно грозде. То се виждаше, че хората нямат пари и са бедни и така нататък, но с широки сърце са направо директно. Даже ми казаха нещо друго искам ли, гладен съм. Той в градината си имаха чушки. Казаха, искаш ли с чушки да ме съберат. Толкова мило ми стана.
И да, парите нямат значение. Смисъл, човекът или човек или не. Много се разчувствах, честно казано. Да са живи здраве. Първи ден, 20-та задача. Сега от село Люляково, от къщата на Назми, отново тръгваме сега към село Даскотна и оттам ще продължа към село Козичино. И ако днес успея, днес малко по-дълго, 45 км някъде мисля, че ще бъде. И остава само утре да вървя и ще стигна до морето. И сега съм с бащата на Назми, Осман, и излизахме от селото. Докато правим закуска и така, пием кафето, малко закъсняхме, но надявам се да успея да вървя по-бързо, за да пристигна преди да стане тъмно. И така започва 21-я ден. 9:20 е часът. 21 ден, 20-та задача, предпоследната задача. И това е село Даскотна. И вървя. Трябва да стигна до село Козичино. Вече остава около 80 км до Нос Емине. Развълнуван съм. Много се радвам, че стигнах до тук. Надявам се да няма проблеми и безаварийно вече да приключа пътешествието. И така. Иначе днес теренът е като цяло доста окей за вървене. Затова вървя бързо. Ще се опитам за 10 часа да ви взема, за да може 7:30 да съм там. Ком Еминенецо. От тук можеш да видиш морето. Значи, каква сока. В далечината виждам нещо. Но не знам това дали е море. От село Даскотна за 4 часа успях да пристигна до село Топчийско. Ето, това е началото на селото. Мисля се до тук 20 км някъде и остава около 24-25 км до Козичино. Сега ще правя малко пауза да се почина, а пък за съжаление нови пришки мазули излизат. Сега от постоянно вървене и бързо вървене, те са краката ми се суркат вътре, пръстите. И сега ще сложа лепенка. Ето за раните се слага. Сега ще се почина малко. Това ми е основната почивка. И след това продължавам към Козичино. Преди малко ми нападнаха две овчарски кучета. Точно бяха едри. И използвах спрея. Пепер гел. Само че не знам защо то се пръсна изцяло върху мене. И от 15 минути не мога да отварям очи. С цялата си вода си използвах.
които сами се дръпнаха след това, не знам. В момента много ме е зле. Много кофти, много пари, не мога да отварям очи. Ужас. Не очаквах, че последния етап това ще ми се случи. Много е зле. Повече от 20 минути мина и едва вече отварям очи. Страшно кофти нещо. Много ми е зле, много лошо. И това ми развали деня сега. Кучетата бяха много едри, големи и директно нападнаха. Бягаха, нападнаха. И иначе за първ път се налага да използвам нещо такова. Но пръскайки, то как стана? Всичкото върху мене. Или вятъра. И в този момент е бил много силен, че всичкото дойде към мен. Не знам, то под емоцията вече не помня. Изгубих ценни 20-30 минути. И сега не знам дали ще мога да вървя по същата скорост. Но нищо. И това трябва да се случва. След ситуацията, втората чешма, отново няма вода. Още ме пари. Освен това съм жаден вече. Третата чешма имаше вече вода. И така. Ще се мие лицето с малко с пясък, за да маха. Няма отруване от тази отрова. Кала баня. Вече много ясно се вижда морето. Това, което аз виждам в момента тук, със съжаление на камерата не изглежда по същия начин. Но иначе е в момента много красиво. И аз почти съм вече на селото, и там е селото. Село Кожучино. Аз ще почну къде я варзу. То я погулям от тук. Така ли? Да. Погулям. А ти къде живееш? Тук тежко. Тук той ми гаража. Отдятъчна има. Ага. Песичка там. Ти си в края на селото? Да. Да. На колко години каза? 71? 71. Да си жив здрав. 51 съм смятал. Да. Как се казва магарето? Гошо. Гошо? Гошо. Ама той деца много, той чуженци, аз карам ядно време, чуженци. Деца, меца, в някой тук такова. Каката му е да, то се вижда, виж колко е спокоен. Той се казва Гошо. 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 Аз съм сам стана 20 години. Така ли? О, да. С жената се бутаме ми и аз се изгоних. Тя не земна, немай да земням, аз се изгоних. На Сленчо бях работиш, камаерка. И този вечер няма за донък, камаерка съм тук там, пая колата отивам. В отила тя няма никого. После стоях там, уни дахи там, колата я спрях, чаках. Тя с един земна на путката си моя, дойде и викам, дай бай, няма да си ми дойдеш към мамка, ще бъдеш, ще убия. Ще ме кажеш, убила, няма да си идваш. Нищо дойде, ама майка и баща и бяха още живите. Те починат от на 20 години.
И отиде у майки, не си, ама имам двама сина. Аха. Те къде са? Ама идват с него. Да. Айде отивам, че да не става тъмно. Да. Айде. Тя пусти ще талаят, ама ти имаш Нищо. пешки имаш. Да. Нищо. Ще биш. Няма да Да. Да, нищо не няма. Хубаво, дядо. Айде. Лека. Айде. Чао. След случая с пеперовия гел, болката беше страшна. Мина толкова време, по време на пътя, до след това, защото имах още около 20 км. Вървях, на много места ме пареше. Ръцете ме почнаха да парят, кръста ме почнаше да пари и така. Стигнах до хотела, къпих се и докато се къпя още и ръцете ме париха, после тук гърба ме почна да пари. Страшно паренето, не знам, къпи се, то няма файда, сякаш не излиза това нещо. То един път съм натиснал. Внимавайте с такова нещо. Приключихме деня, имам пак пришки, между другото бях мисля, че вече краката ми са окей, са свикнали, но не е така, нови пришки има. Днес мисля, че 46 км нещо направих. Сега малко съм разхвърлен, но стаята нещо така изглежда. И това е. Има тоалетна баня, много важно. Това е вятърни мелници в село Козачно. Последният ден така започва. В 6 часа закусих. Ето вятърна мелница. Сега 6:50 оправям багажа и тръгвам към морето. 21 задача. Задачата е Нос Емине. Това е финала. И часът 7:25 тръгнах от вятърната мелница и предполагам, че около 5 часа ще пристигна Нос Емине, около 40 км път. И така, много съм щастлив, че стигнах до този ден и с нетърпение сега ще довървя до Нос Емине. Еми да, айде не остана. И отиваме. Чакам кучето да дойде сега. Ето, още едно. Отгоре още едно. Като нищо не направиш, те нищо не правят. Това разбрах. Новите пришки създават много дискомфорт.
честно казано, ме превърнаха на първите дни. Навивам проблемния пръст, който ме боли много. Надявам се да има полза. Направо го направих като топка. Надявам се да има полза от това. Нещо стана много дискомфортно, не знам. Всичко боли. Все едно съм на първите дни. От вчера имам нови пришки. Опитах се да им сложа нещо като бинт, да е по-меко там, нали, да не сурпат. Не стана. Махнах ги, не стана. Сложих после лепенка. Вървях пак нещо такова, смених и чорапите. Трябва да търпя. Остават по-малко от 20 км. Още последния ден не очаквах така, просто мислех, че бягайки ще ходя. Но нищо, малко сега се почувам и после отново на път. Както винаги, последните километри са най-трудни заради пришките, още по-трудни, събрана умора и така. Но това, този път истински последни километри. И всичко ще свършва. Давам си последните сили, за да приключа. Последното ми слизане. И след малко ще хваля и камъка вече. Току-що хвърлях камъка и така приключва приключението към Емине за мен. И сега дойде времето да се тегля. Преди да тръгна бях 102,85 или нещо от сорта. После ще погледна. И след 2 дена след прехода, за да е по-реална представа, сега ще видим колко съм отслабнал. И 94,80. Това означава, че 8 кг съм отслабнал. Между другото, когато бях се върнал от прехода, още в самия момент бях 92,80, 2 кг по-малко. Но знаете, че там съм обезводнен, липсва на храна и така нататък. Няма да даде, нали, реалната тежест. Забравих да изпуша наградата си в нос Емине, но сега се наваксвам нещата и с това казвам чао на всички.